Shit, thick, bro. Poggers. А, не Poggers, видяхме. I'm out. I'm fucking out. Абе, ако зумнете, ще видите грима как се размазал. Fuck my life, усрах се. Усрах се, край. Край, усрах се. Poggers, какъв Poggers, тя на 13. Какъв Poggers? Какъв Poggers? Какъв Poggers, бе? Какъв Poggers, Бог да прости. Бог да прости, какъв Poggers, бе? Какъв Poggers, бе? Тя е на 13, бе. Какъв Poggers, бе? Приключи, момчета. Объркахме се. Flat AS, I'll skip. Пържени картофи с сир не обичам. Пържени картофи с сир не обичам. Това е най-големия хит. Обичате ли вие? Да. Обичате ли вие? Да. Първо, ги оберете. После, ги нарежете. А накрая, Изпържете! Имате готови! Пържени картофи! Яхте се наслада! Пържени картофи! Имате готови! Пържени картофи! Яхте се наслада! Пържени картофи! Най-големия врата. Трябва клас да лебя на земята, не мога се стига по хвам. Петка. Добър ден, вие сте в Смях 3. Имам стари клипове, които имаше коментари под старите клипове, два клипа имах стари. Моника Веселинова, тя се пише Монито В, не на тя се знам Моника Веселинова, ми предизвиква няколко неща. Дали. Но аз само някои от... Хората плащат, чакай, ще те еба, хората плащат за шит контента ти и ти затваряш клиповете. Ти не плащаш. Следователно си баннат. Чао. Тя ще изпълня. Естествено, че ги затворяме. Come on, казвам. И ще стане, чакайте, че падна в листа. Кой е тук заради босайде, дайте лайк. Давам дислайк. Който не е харесал клипа, да харесва коментара. Гризе филията, плюе и вика, едва ми я изядох. Ти къде си тръгнал да снимаш клипове, бе? Казваш на хората да ти пишат предизвикателство, не ги изпълняваш. Болен бил ми ти, знаеш ли, че ако беше изял истинска лъжица сол, а не захар, щеше да се разболееш повече, отколкото да направиш това с чашите вода. Аз давам палец надолу, който е с мен и е дал или ще даде палец надолу и клипа не го кефи да хареса или отговори на този коментар. Тоест, това е новата форма на cyberbullying, а именно... Чакай да те тайм-аут на малко. А именно... Децата преди се биеха пред блока, а сега в момента, ако мислиш, че Noob Cleaver е педарас, хареси този коментар. Значи, тя какво е писала под коментарите? Една лъжица сол. Филия с паста за зъби. Как да ви кажа, просто може да повърна, пък сега съм малко хрема. Какво е общото между това да повърнеш и да си хрема? Може би като здравея. Една лъжица с сол пише тук. Сега отивам да взема лъжицата с сол. Ето. Здравей, Борко. Добре съм.
Намерено е всичко, Бадъл. Удивително кучено. Чакай, че. Аман, пада. Каква е тази сол на кристали? Личи си, че е захар, бе. Каква е тази сол на такива кристали, бе? Ей! Ей! Гледай, гледай. Каква сол е това, бе, момченце? Love Druid, здравей, мен. Jesus Christ, погледни са, е. Това е лъжицата с солта. Нали? Сега. Не знам как ще е. Защо? Видове майки. Две. Ето тук може да видите фейсбука ми, ще го има долу в описанието. Също така ще има и линк към хитстоки. Ну бе, утре излиза играта. Коя игра? Скъм ли? Меко ми я дадат, че игра. Ами, има много четка. Dark King. И нека започваме с видовете майки. Хей, слънчице, виж какво червило си купих от мола, имаше голямо намаление. Виж как ми седи червилото. Ама, мамо! Ох, чакай, трябва да вървя. Имам много работа. Трябва да мина през фризьора, пък и трябва да се видя с нелито също. А между другото, не ми се гледат такива клипове, защото не ми харесва факта, че момчета и като цяло мъже се правят на трансджендъри. Мисля, това е лично на мене. Аз не бих искал да видя сина си да се прави на педарас. Независимо от това дали е прието в модерното общество или не, аз бих бил много тъжен, ако видя сина ми да се прави на педарас. Лично мое мнение. Някой ден, ако имам дете, мисля, да знам, много български ютубъри, по-големи даже, нали, прикриват педерастията си покрай такива клипове. Мисля, няма нищо лошо да си гейдате, шиват, но и всичко е окей. Въпрос е, че на мене лично ме е гнус. Аз никога няма да тръгна да обиждам или да пия някакъв такъв човек, нито пък шит. Но, честно казано, нали, ако си педерас, окей, бъди си педерас, но когато използваш педерастията си, за да добиеш популярност, това вече е... Нямам... Тъпо. Тъпо. Педерастията не е нещо, с което... Нали... Нямам... Както и да е. Ама то бил вкусно, бе? Пейте наистина олио, води до разстройства, диария, също така рядко щастие, накратко речено. Също така води до съвсем други болести, различни болести. Go back to school. Няма да квалифицирам от какъв етнос беше момчето. Има нужда от училище. Песента на Коци Дянков гледа ли, естествено? Беше бай мангал. Съжалявам, че трябва да го кажа, но... Аз честно казано познавам цигани. Познавам готини цигани, но има много хора от този етнос, дето са неприятни. Ще ви дам един пример. Като се търсех кучето, звъннаха на 6-7 ден някакви хора и казаха, намерихме ви кучето. И пратиха снимка, каза си, че не е то. Но преди да ни пратят снимката, баба ми пита, къде сте го намерили? В Левски Г. И вика, откъде знаете, че, нали, откъде го намерихте? Еми, ние циганета ми го продадоха за 2 лева. Казаха, че са го намерили в Люлин. Беше някакъв дакел или нещо, някакъв пинчер. За отколко трябва да си жалък, за да продадеш куче за 2 лева? Аз не съм видял българче да продава куче за 2 лева. Както иде. Влизаме в една риторика, където не е подходяща за публични изказвания. Съжалявам, ама. Жалко е това. Сори, ама. Аз не съм виждал българче да продава кучета човек за 2 лева пък. No. Има много бедни български семейства, ама някак си. Има и неприятни българи, да. Няма значение дали си българин и циган, въпрос е какво правиш, въпрос е, че да. Ти намери ли го? Да. No. Има удивителна куча. Ма те са българи, само българи. Какви устни. Е,
Тук не си прав дори да са цигани, може да нямат пари за хляб, малко изтъркано, но факт... Тук не си прав дори да са цигани, може да нямат пари за хляб. Винаги ще имаш пари за хляб, ако имаш малко акъл в главата и малко достоинство. И си върши работата. Няма оправдание за това да си пропаднало човешко същество. Съжалявам. Ако човек няма пари за хляб в 21 век, където има хора, които взимат по 200 лева от YouTube, след като барат момичета за газа, това означава, че не си опитал. Никога не съм изпадал в тая позиция, не знам. Винаги съм имал на масата, благодарение на родителите си, благодарение на баба ми. Въпросът е, че ако някой изпадне до тази... Имаме, между другото, човек в чата, който е инвалид. Той ми беше съп, не съм го виждал доста време, който е инвалид, играе на борсата, в смисъл с някакви акции и други неща, и човека живее във Франция. Премести се, мисля, че да живее при роднини във Франция и си изкарва парите сам. Мисля, че си има и приятелка. И един път бях говорил с него и го бях питал, добре бе, защото малко ми е неудобно, нали? Инвалид имам преди, че няма два крака или има парализа, нещо такова. Обаче човека е достоен. Има пари за хляб. Нека да бъде за всички хора, които казват, че нямат пари за хляб. Аз съм инвалид и драматург, Хайдар Гейминг. Какъв инвалид си ти бе, Хайдаре? Къде си, мама? Къде си? Той попита, защо изобщо си губите времето да се занимавате с някакви малки канали и да обиждате хората вместо да свършите нещо сериозно. Моля, паузирайте видеото и напишете долу в коментарите и се върнете, за да го добавите. Здравей! Бате, тоя пичага е дзен будист. Той е дзен будист. Няма да го напиша Vortex. Искам да ви кажа, пичове, че този пичага е дзен будист. Погледнете го как говори. Така. Благодаря на всички, които ми гледат стрима, след като се завърна. Това е дзен будизъм. ASMR, ASMR, PogChamp. Гледайте сега, черпи енергия от растенията с него. И гледаш само как пичагата започва да говори по-силно и по-силно, а растенията се свиват и се свиват, брат. Лол, лол. Сери, сери. Дами и господа, какво да ви пожелая? Щастие и красота, уви, това е суета. Ще ви пожелая това, без което слънцето не би изгряло на небето. Това е, господа, сърнето. Сери, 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 ако щеш газа си съдари. Сери, бла...